Busca. Isso é. Martina, dá assistente para Правиш карта. 50. Имам 7 Майка ти да нацака с карта. Другата не е по-пълна. 7 евро даваме 5 стотинки. Бедна е пенсионерка, Танечка, от карта. Да, от другия месец той се заплата. Защото от печене, като каже, не напускаме и не знам какво това. Направо няма сме представили в колко се отбраняха българско време. Това не е Нека се попият. Зимата много добре, знаеш, като свършат сезона, нормалната работа остава по-нормално. Така че пътя е кофти, Нека видео. Леко обърнете, леко. Да я можеш да е безплатно. Не е безплатно. If you told me before, everything to do with free. Very good. Last day. Самолетния билет не знам да разписате, но примерно можехме да се Ама Колизеума, Ватикана, билетите са но следващия. Ето това са 7 евро, направо си. Это вкусно. У нас
нас в России, да, вот об этом не говорят. То есть есть бумаги, да, есть бумаги, а все молчат. И когда я брала поезд, я брала в Москве поезд, меня она спросила, у вас есть бумажка об инвалидности? У вас есть это? Я говорю, да. Она говорит, а почему вы молчите? Я говорю, а потому что мне никто не говорил. Вот. И в результате я за полцены 50%. Ну, никто не говорит вообще, никто не говорит. Они не говорят таинство, потому что у тебя нет интереса. Лучше как аутист, Да. он тоже может, у него тоже, так сказать, инвалидность. Okay, but do you have a paper? Huh? Do you have a paper document for him? Paper? Because I can tell people I'm crazy, but can I prove it? Yes, you can. Let's go. Panishko, even when you go on the plane, like travel, when you say I'm disabled, they will escort you and you will speak all the time. You can wait in a line of check, right? You will speak and the entire family goes with you. I've seen this on the I must airport. have translation. Oh, yeah. Next year, bring the document. Russian, fine. Bring the check. Okay, everything. Plane ticket. Are you done?